Продължаваме с разговор в студиото на всяка сутрин. Знаете, в лятото все повече говорим за пик на катастрофи и война по пътищата, но ще си поговорим и за правата на пострадалите при катастрофи. Затова при нас в студиото са Владимир Тодоров, председател на управителния съвет на Българската асоциация на пострадалите при катастрофи, и Станимир Станимиров, пострадал при катастрофа. Добро утро! Добро утро! Извинете, да започнем с разговора. Всъщност, все повече през лятото ставаме свидетели на това, че войната по пътищата продължава и тя тогава е в най-големият си пик. Причините са много, но да поговорим за това какви права имат пострадалите и къде са заложени те. За съжаление, ние сме в началото на най-кървавия период. Това са летните месеци. Между 60 и 80 души загиват в този период. Около 6-700 тежко пострадват. Така, за съжаление, правната култура и въобще ние като потребители, като във всяка една сфера, българите не знаят своите права. Те ги научават, след като стават потърпевши, за съжаление. Те ги научават по-късно. В общи линии България няма семейство, което някой да не е пострадал. И затова е много важно хората да знаят какво става след един пътен инцидент. Какво става? Дайте да видим. След един пътен инцидент, когато има пострадал, се образува досъдебно производство, което се води от полицията. То е до 6 месеца. В това производство се правят най-важните автотехнически експертизи и се прави разпит на свидетели. След което прокуратурата повдига обвинение и делото отива в наказателен съд. Наказателният съд е триинстанционен. Там нещата могат да се проточат от няколко месеца до няколко години. Защото знаем каква е съдебната система, сами разбрахме. Когато приключи наказателното дело, имаме осъден виновен водач, стартира процедурата с обезщетенията, които се дължат по различни видове застраховки. Най-често това е застраховка гражданска отговорност. Добре, хората знаят, че тази застраховка е много важна, тъй като при един инцидент тя ги пази тях от това те лично, персонално да бъдат осъдени. Какво имате предвид? Дайте тук това да го развием. Това го развиваме последния начин. Ако някой увреди имущество или увреди човек, или убие, не дай си Боже, човек, компенсацията, която трябва да плати виновния шофьор, ще плати застрахователя. Ако той няма... където сме направили гражданска точно служба. Така. А ако обаче този човек няма застраховка, ще трябва да плати лично. И вече има случаи, когато едни десетки хиляди лева трябва да се плащат лично и хората са принудени да си продават имущество, апартаменти и така нататък. Така че за спестяването на едни 160-200 лева за гражданска отговорност, по-добре да го направим, на вноска, ако трябва. Но да имаме реално покритие на тази застраховка. Защото... Искате да кажете, че имате притеснителни данни, че има много автомобили в страната без гражданска отговорност? Ами, вчера изнесахме ни такива данни. Около 500 000 са тези автомобили в България, което е стряскаща цифра. Това са едни 18-20% от автопарка. Това е сериозен процент. Това е сериозен процент. Много хора си мислят, че те няма да участват в ПТП, всичко ще им се размине, ще платят само някаква глоба, ако случайно ги хване пътна полиция, но истината не е такава, защото едно възстановяване изисква месеци, изисква много средства и в крайна сметка застрахователите покриват тези плащания. Те не говорим, че гражданската отговорност е задължителна. Тя е освен това една от задължителните застраховки. Добре, да отидем към Станимир Станимиров, който е пострадал при катастрофа, но се бори за правата и на пострадалите при ПТП-та. Всъщност, вие вече сте потърпевши и виждате как се случват нещата от другата страна. От моя гледна точка нещата се случват изключително бавно. Първото, което е. Да не говорим и за самото възстановяване. В моя случай, както така щастливо се разви, останах жив. Някой казва, че съм рекламно лице на Пирогов. Образно казано, и в крайна сметка след няколко дни става една година от претърпяното ПТП от моя страна в участък, който е изключително концентриран с множество нарушения от всякакъв тип водачи и участници в движението, включително и пешеходци. Какъв беше инцидента с вас, да разкажете, който претърпяхте? Булевард Европа в участъка между светофара
преди Божурище и околовръстното шосе, изградения така наречен нов участък с кръговата на три нива. Движа се посока от Божурище към София. На срещната лента, която, нали, платното е разделено с двойно непрекъсната, по две ленти има във всяка посока на движение. Движа се в лява лента посока София. Отсреща имаше кола в насрещното и в един момент просто излезе кола зад нея. Каза туп и всичко приключи. Това при изпреварване или? Не. Това, което аз разбрах до момента и това, което аз си обяснявам към днешна дата, всеки ден пътувам поне по два пъти в едната посока и това, което виждам всеки ден е, че там масово се прави ляв завой през двойно непрекъсната, независимо за кой търговски обект, защото участъкът е наситен с много търговски обекти. Така. И това, което аз си обясних като механизъм на ПТП-то е, че в насрещното движение в лявата лента, колата, която се е движила първа, трима участници сме, се е движила с сравнително ниска скорост. Участника отзад, който се опита да го избегне да го удари, се е движил с доста по-висока скорост. С цел да не го удари, навлиза в насрещното и се блъска челно в мен. Добре, това страна. Няма ли как да се регулира тази двойно непрекъсната лента, просто или с светофари, или да стане... Светофара не е решение, тя е просто двойно непрекъсната, но господин Тодоров даде много добър пример, когато се срещнахме за първи път. Участъка Бургас-Созопол. Статистиката преди да бъде обезопасен път и да бъдат разделени двете насрещни платна и след като бяха обезопасени, статистиката сама говори. Значи там имаме един участък, който всяка година загиваха между 10 и 12 души. Точно също по две платна от всяка лента. В момента, в който сложиха мантинела, нула. Нула. Джеврек. Да. Тоест 12 души сме спасили. Сега господин Станимиров има идея, която ние го подкрепяме. Каква е неговата идея? Нека той да разкаже. За мен всяко едно действие, превантивност, която може да се направи в този участък, като за мен лично това, нали, мога да го кажат компетентните органи. Дали е въпрос да се сложи мантинела или така наречените бетонни разделители тип джирсита. Те с бетонните разделители е малко коварна работа, защото много автомобили се забиват също в тях. На доста места, знам така, в други общини ги премахнах именно заради това. Не знам тук... Това ще го кажат, според мен, хората, които има компетентност и са работят това. А пък избягват да слагат тези, примерно, пластмасови, каквито има във Варна, примерно, с пясък, защото те пък много се чупят, примерно. Решението са две, или джерсите, или мантинела, като джерсите имат някои свои предимства. Те са добри като цяло, освен това те много бързо се монтират. Те се монтират като лего, смисъл просто да, се подържат. Да, се редят, така е. Имат предимство, защото те връщат автомобила вътре в платното. Но това дали ще бъдат джерсите или мантинели, просто там трябва да бъде разделен този участък, заради тези леви завой, които крайна сметка всеки ден почти стават катастрофи. Защото при бетон, отколкото си спомням сега, при удар, почти ако автомобил бъде засегнат от бетон, почти става въпрос за отнемане на човешки живот. За това се говори. Това е при черен удар обаче. Да. Когато имаме странична ограда, няма такъв проблем. Това е важно да се раздели, защото при един челен сблъсък скоростите се събират. Което е убийствено за физиката човешка. Това е важното. Да остане водача, дори и в ситуация, в която се получава ПТП, да остане в своята лента. Защото при челния сблъсък шансовете са нищожни. Тоест нещо конкретно, което сега можем да направим, наистина, ние сме стартирали вече някаква процедура, поискали сме справки от пътна полиция, предстои ни среща с АПИ и с столична община, защото наистина там трябва да спешно, на спешен порядък да се сложат тези разделители. Но... Има ли нещо предварително като договорка, че това нещо ще се случи? Обещаха ли ви нещо? Не сме правили още официална среща. Ага. Искаме да вземем официалната справка, за да кажем, ето на този участък има толкова ПТП-та за толкова, за такъв период, толкова ранен, толкова загинали. Както се отива на разговори, този проект да се случи с статистика, с всичко това, което е в защита на хората, които преминават там. Добре, на финал да си поговорим защо продължават да се увеличават жертвите на пътя, предвид мерките, които постоянно и граждани, и асоциации алармират,
и пак сме на четвърто място. На първо място. На първо място сме в Европа. В света мисля, че някъде четвърто-трето. Ами да кажем, в Европа сме на първо място. 95 души на 1 милион загинали население. Истината е, че всъщност няма изградена държавна политика по отношение на пътната безопасност. Има някакви хаотични действия. Има неща, които неправителствения сектор прави така много слабо с усилията, с които, с ресурсите, които разполага. Основните причини са, че пътните хулигани се чувстват безнаказани. Тоест системата за санкции, тя не работи. Защото тя е от 69-та година, тези закони, които регламентират актове, наказателни постановления, връчване. Ето ли този не променен закон за движение в пътищата? Не, това е закон за административните нарушения и наказания, който регламентира процедурата, като ви напишат акта и какво следва след това. Ами нищо не следва в общи линии. И... в смисъл, виси ти там някаква глоба, ако решиш да я платиш, плащаш, ако не ти тя се погасява, да. И така, така, което не е нормална ситуация, защото това мултиплицира поведение, хулиганско поведение. Ти като направиш 5-6 пъти нарушение, нищо не ти се случи, естествено си казваш, мога да продължа така. И рано или късно се стига до тежки инциденти. Липсват камери, липсват инфраструктура, както виждаме. Тези три основни неща са причината за да я намаляват катастрофа. Добре, нали имаше там един модел, мисля, че един от вътрешните министри, Вучков, го беше предложил, този с това полицаите да имат микрофони и да си сигнализират. Говоря за камери, за скорост. Ясно, такива... Такива камери има на 20 000 км пътна мрежа. 200 камери имаме, които сами разбирате. Но пък го има и другия проблем, че полицията само присъства на по-скоро като респект, отколкото да спира автомобили и така нататък. Ако има камери, ето тук имаме заглавие за Германия, ами там има камери и всъщност не е необходимо да има полицейско присъствие, защото всичко се контролира с технически средства. Да, ама с камерите пак се случват някакви неща. Не може да се види хубаво регистрационния номер. И се получават и такива дефектни състояния, че пък ако отидеш, както е в съда, примерно, видеозапис не върви. Не може да платиш нещо, което... Промениха се тези процедури. Въпросът е, че самите камери са малки като бройки. Всички в общини стационарните камери ги знаем. Ние намаляваме там, където са... Има смисъл от камерите, но... Но това много пари струва. Ами тя една камера се изплаща за 6 месеца. Колко да струва? 6 месеца, ако има нарушители. Има нарушители. В нашата страна има много нарушители. Така че една камера се изплаща между 3 и 6 месеца. Има смисъл да се инвестира в камери, защото средната скорост ще намалее като цяло и ще стане по-безопасно. Защото това е стара идея, така, нали, за такъв пътен Big Brother, нали, всичко да се наблюдава, но явно... В другите държави работи. Истината е, че в една Холандия, където или в една Великобритания, допустимата скорост по магистралите е 120 км. И там се спазва. В една Гърция идете, знаете, че там се спазват правилата. Аз мисля, че по-работиш този модел, полицията да присъства на определени рискови участъци, най-вече пътна полиция и КАТ, защото когато се знае, че там си има постоянен патрул, водачите също си намаляват скоростта, предупреждават се със светлини. Но е много по-скъпо да изкараме полицията, защото технологично можем да изкараме нещо друго, което да не струва толкова. Докато човешкият ресурс, по-добре тези полицаи да правят някакви други по-полезни неща. Знаете, в случай, когато камери бяха гърмяни, да. Бяха демонтирани, замерени така с пили, не уреди. И то затова до някъде се спира и това да извадиш толкова пари за тази камера. Вие казвате, 6 месеца си изплаща, но има и вандали на пъти. Това нещо не е защитено. Не знам за страховка, примерно, доколко би покрила първоначалната и цена. Добре, да си поговорим на финала и тази или година на 15 септември ще си говорим за това, понеже сега сме в разгара на лятото, знаем много ученици, карат по населени места без книжки, мотори, АТВ-та и какви ли не други превозни средства, дори понякога сядат без да имат навършените години в автомобили. И няма го, първо започваме от родителския контрол, после контрол на населеното място. Ами, по принцип, летния период е наистина така време, което децата са не са в училище, карат колелета, карат скутери, карат АТВ-та. Опасно е. Истината е, че в този новия закон, който приеха за
училищното образование, никъде не се говори за пътна безопасност. Тая тема е игнорирана, което е много жалко. Пак предстои ви значи разговор с госпожа Кунева, да поговорите и с носителите от ГЕРБ. Най-вероятно ще правим такъв разговор, защото ти не може детето да го учиш да чете и да пише, в крайна сметка то да загине. На 15 септември около две класни стаи остават празни всяка година. По отношение на каските и на АТВ-та и на скутерите, това вече е въпрос на, как да кажа, малките населени места, където хората се знаят, местната полиция и местните кметове трябва много специално внимание да обръщат. Ние правим някакви разяснителни кампании, но ако няма контрол сериозен, няма как да се случат нещата. А и това изгражда едно такова чувство, че ти като си на път има правила. Ще ми се да отидем към Станимир. Вече като си от другата страна, мислиш малко повече за живота си. Всъщност превенцията ли е тази, която може да запази живота и да не се стига до такива инциденти? Със сигурност ще повиши процент. Превенцията е един от факторите. Не може да е само този фактор. Но, както казахте ви, аз не съм съгласен и само за полицаите. Ще дам пример в този участък, където стана и катастрофата. Последният светофар, преди излизане от София и започва административна част Божурище, масово хората, местните хора се оплакват и там се прави ляв завой през международен път. Да, ляв завой, нали, още не е статута на магистрала, скоростен го водят, но се прави ляв завой, стои полиция. В лятото, в летните периоди, преди катастрофата, имаше ежедневно полиция и ежедневно имаше множество нарушители. Само за този тип нарушения. Изключвам другите в този участък за търговските обекти. Само левия завой през светофара. Еми, ето пак проблем, че няма къде да отбиеш от пъти и да се върнеш примерно напротив, в обрат. След светофара, след една бензиностанция, след светофара, има отбивка, която минава отдолу под пътя и влиза в пътя за Божурище. Искате, че има регламент, а не се спазва. Абсолютно не се спазва. Да, в лошо състояние самата отбивка, която минава под главния път, но там можеш да отбиеш и за Божурище и да се върнеш в обратна посока към София. И тя е само на няма 50 метра след светофара. Но масово ляв завой през светофара. Еми, какво да ви кажа? Седим, говорим си, в крайна сметка всичко е до самосъзнание. Това да си водач на моторно превозно средство. Значи, има един такъв феномен. Един изряден германец, като дойде в България, след 3 месеца той почва да кара като нас. Значи менталитет. Така, не. Контрол на държавата. Ако един българин отиде в Гърция или в Германия, той пък става изряден. Ние ставаме изрядни. Така че там, където кучето скача според тоягата, е казал народа. Това е въпрос на менталитет. Се отиваш там, ставаш грък. Спазваш правилата. Да. Спазваш правилата. Идваш тук и ставаш балкански субект от друго естество. Добре, еми на финала леем кръв по немски аутобани. Става въпрос, че все повече водачи били уморени докато шофиране. Сега, тъй като в момента тръгнаха вече турските гастарбайтери, те минават си по този участък. Да. Те минават по този участък. Моят съвет е към всички пътуващи за морета, почивки, Балкани, наистина да едни 10-15 минути няма да им решат. Не, няма да им решат проблема, ако стигнат по-рано. Такова давай да бързаме, давай да изпреварваме, давай да влизаме в насрещното, просто няма смисъл. Много да внимава с турските пътуващи, защото те са много изморени. Заспиват. Тираджиите? Не тираджиите, тези гастарбайтери, които се прибират. Тези колони от коли, които са в общи линии около милион, преминават транзитно през България. Но ние сме вече последна. Те са тръгнали от Испания, от Германия. Те са карали по 20-25 часа. Те са много изморени. Просто да бъдат много внимателни нашите пътуващи с тези турски автомобили. Добре. Благодаря ви за съветите. Това, което представихте като гледна точка в студиото на всяка сутрин. Владимир Тодоров, председател на управителния съвет на Българската асоциация на пострадалите при катастрофи, и Станимир Станимиров, пострадал при катастрофа.